Трифонова участва в категория над 78 кг и завършвайки трета, донесе единствения медал за Старозагорския клуб. Можеше да се представя по-добре. Все пак това са жени. Първа изява ми е и беше ли трудно. Чели до 23 години второ място, сега срещна ли някои от същите момичета? Да, имаше от същите момичета. Сборих се с тях, представих се добре. Близо до отличията бе и Мария Златанова, която загуби верпешажите за бронза в категория до 65 кг и остана пета. В неделя Старозагорския клуб участва и на международен турнир в гръцкия град Литохоро. Там в надпреварата за кадети Иван Иванов завоюва сребърен медал в категория над 90 кг. Доволен съм, само че не тренирах много усилено и не можа да стана първи. Кой загуби на финала? Едно момче от Сливен, сигурно повече се е подготвил от мене. Има би. На турнира в Гърция Стела Димитрова е трета в категория до 52 кг. При момчетата Добри Иванов е със сребърен медал в категория до 39. Идната събота възпитаниците на треньора Христо Лазаров ще участват на държавното първенство по самбо за кадети, което ще се проведе в зала Локомотив в София.